Да. Как се казваш? Елеонора. И Елеонора, за какво си тук днес? Ами да кандидатствам за кастинга. За каква позиция? Ами за всички. За всички. Търсим си директор на телевизията. Да, може. Ще опиташ ли? За заплата трябва да поговоря. Добре, успех. Аз не съм патриотична много. Питаха ме за тия коли да опиша някоя кола. Няма да я стори да тръбани да описвам, Opel Tigra да описвам и аз да правя сравнение на Opel Tigra за нещо с костенурка, предите да се скрия на орел. Какво стана? Не знам. Избрах да си избера тема да направя въпроса. Трябва да се чуде как да се транспорта този транспорта. Наистина една баба от трите диши скандал, това било така. Добре. Не, аз ти поспорих малко с Кой? нашия приятел от Нати. Кой Нати? Ами който е с стигнеш на поведение. За този с преподавателя или? Обичам така да се... Какво ти да За долу не се ми не Да си маха шапката от чолата леко. Това ми звучи като секс. Не, сваляй ги, все едно си ги сваляш. Това ми звучи като сесия за плейбой, фотосесия за плейбой. Ти му кажи пак, я сваляй за шапката. Я сваляй потника. Тогава ще да взема някаква шанса. Чашка рамка. Добре, благодаря. Какво ти правиш, бе? Да. Възрящо одио.